Приятелска среща се състоя на почитателите и творците на алтернативното кино на Русе Филми на местното читалище в Белоградчик. Събитието бе открито от Валери Цветков, председател на културната институция в Скалния град. Той посочи, че Русе Филм са сред водещите представители на алтернативното кино в България. Те са едни от най-добрите в това изкуство, понеже, може би не знаете, но любителското кино тази година прави 100 годишнина. Това е една кръгла годишнина, която ние смятаме утре да обсъдим, за как ще отбележим тази годишнина. И любителско, то какво ли да го наричах? Самодейно, алтернативно, непрофесионално. Аз обичам да казвам любителско, защото знаете, основната на тази това е думата любов и затова е любителско. По време на срещата инженер Емилия Василева, председател на Възрожденското читалище Зора 1866 година от град Русе, представи насоките на читалищната дейност и група Русе Филм, която продължава тази дейност. Чест и привилегия е за нас да гостуваме на читалище Развитие 1893 в Белоградчик. Дойдохме по покана на наши приятели. Тази вечер ще ви представим една програма на киноклуб група Русе Филм. Знаете, читалищата са културните центрове, които още преди освобождението с образование и култура са спомагали за повдигане духа и нивото на обществото. Верни на този принцип, в киноклуба ние продължаваме не само да възпитаваме младите, но и да търсим и изследваме интересни теми и обекти от нашата история. Пламен Личев, председател на група Русе Филм, представи творчеството на киноклуба през последните 2-3 години. Малко с съжаление, нали, една почет да изкажа към нашия приятел и президент Владимир Лилиев, който освен голямо творчество ни остави и един, как да кажа, една серия филми, която той беше подвел да прави и направи много филми с тематика «Ах, тези русенци». Т.е. русенска тема на личности и събития, свързани с град Русе. Ние естествено прегърнахме тази идея и сме решени да продължим делото на Владимир Лилиев. Той посочи, че повечето филми, включени в програмата, са именно с тематиката «Ах, тези русенци». Последното филмче е нов филмче за нашия киноклуб. И въобще хората в нашия клуб как се забавляват. Тоест едно така с чувство на хумор и усмивка. Как си представяме ни нашия киносвят, нашия, как да го кажа, нашия живот в киноклубовете. Защото освен сериозната част, която трябва да направиме филми, ние обичаме да се забавляваме. Зрителите от Белоградчик видяха през обектива на група Русе Филм подбрана програма от 8 филма, които разказват предимно за известни имена от русенската общественост, оставили с дейността си трайни следи, с които са заслужили обществена почет и признание. Прожектирани бяха филмите «Пазители на времето» за градските часовници на Русе, «Танцът на вятъра» – пролетна импресия, Кале Широково за нов археологичен обект. Крепостта възниква като военно укрепление в втората четвърт средата на 5 век след Христа, най-вероятно по времето на император Теодосий II. В първия период строителен крепостта е чисто военна, натоварена с военни, военно-полицейски функции и охрана и контрол на пътната мрежа в долините на споменатите две реки. В края на срещата всички споделиха впечатленията, идеите и желанието да се създават филми, които утвърждават добрите и поучителни примери
оставени с любов в полза на хората.